за история. Тази тема с нощи мацката отвори. Как вместо аз за гърдите да я хвана, тъй стана дума за величие на хана. Владимира сате 10 и очите. Стига гледа тая мацка в гърдите в панталона. Балдуиновата кула. Леле, колко че в тъга ще обула. Момиче, виж как пред теб съм се разголил. Така и Никифор пред Крум не се е молил. Прави се на тежка, а е лека. Долу с прическа като Аспарух преди 13 века. Аспарух в шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците. Трети курс, историчка, ходиш ли на козметичка. За тая работа, моля сещай се самичка. Аз съм Ивайло Цар, имам страшен чар, но когато гледам в теб, все едно, че съм свинар. Нали си чела, какво е станало при Архелой? Ще бъде същото без руска музика и бой. Ела, около късмета си, не дей да бягаш. Прав българко, ела в моята шатра да си лягаш. Аспарух, Аспарух. Шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците. Хайде, пусни ме да мина метър. Не съм дал цар като Асен и Петър. Не, просто секс, момиче, това е поход. Аз ще съм Крум, ти ще си върбишки проход. Дай да прочетем и урока за шишман. На нощна лампа през дълба завити под юрган. Сега ако ще ми се правиш на Софиянка, дишай под вода, като славянка. Трябваше да махаш синята си прашка. Отдолу се показа конската опашка. Обличай се и ходи да учиш по история. Да видиш какви мъже е имало в Анагория. Шатрата, шатрата. Моли се на танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците. Я дай пак. Аспарух в шатрата, шатрата.